Здравейте! Вие сте с Code Fashion TV и с мен Десислава Каранова. Тази вечер се намираме на събитието по случай създаването на International Fashion Connection Academy. Останете с нас, за да научите повече. Захарева, създател на Академията. Здравейте, разкажете ни малко повече за тази активност. Благодаря. Благодаря на Code Fashion, че са с нас на нашия старт. Да, ние стартираме. Стартираме една организация, която ще бъде в помощ и подкрепа на модния бранш. Модния бранш дори в световно ниво. Какво имам в предвид? International Fashion Connection, организацията, де-факто ще бъде в взаимодействие и съдействие за така наречените изложения, така наречените представения на модните брандове, но в аспект производство. Истински впечатлена останах от мое пътуване, което беше направило организация веднага след пандемията и беше с такова отношение към бизнеса. Точно след пандемията представиха своите 400 фабрики и компании, които се занимават с производство на дрехи. И си казах, че България има също нужда да бъде по този начин, като идеята е тук да бъдат канени международни баери, международни търговци от други държави. Разбира се, самото изложение, което предстои да направиме, е свързано с представяне на международни фирми. България е известна със своето ешлеме като производство на качество на супер високи брандове световни. Ще се радвам да успеят и те да се приобщят към това представяне. Разбира се, всяко начало е трудно, но убедена съм, че ще имаме развитие и успеха, защото тази организация създаваме именно за подкрепа. В тези времена на световни икономически трусове, единствено подадената ръка би била могла да ни изведе по-плавно от кризите, които са в световен мащаб. Целта на организацията е да взаимодейства, но и да развива. Именно за това създаваме и тази академия към организацията International Fashion Academy, която в момента сме в ситуация да представиме. Тя ще е насочена изцяло в практичен аспект. За нас е чест и удоволствие да партнираме с такава огромна марка в шевните машини Singer, международна, която е няма човек, който да не знае машините на Singer. Партньори сме с Singer България. Предстои да проведеме три модула на обучение в академията. Трите модула, през които ще преминаме, са един, който е съвсем еднодневен, в който целта на обучението е да бъдат обучени работа с машините на Singer. И този курс е за домашни цели. Има много дами, които с интерес закупуват машините, имат нужда да бъдат обучени, защото технологиите са толкова напреднали, че дори всеки един нов модел машина има нужда от инструкция. Това е първия модул, той е истински в помощ на домакините.
Докато следващите два модула, визирам втория модул, който е така наречения начален модул. Той ще бъде в 3 седмици, като тук практиката ще бъде абсолютно от значение. Щастливи сме, че екип от професионалисти ще преминат този курс на обучение, като целта е изработване, конструиране, моделиране, изработване на аутфит. Предстоят летен сезон и участниците, курсистите ще си тръгнат с истински изработен от тях модел рокля, която ще представиме в края на обучението като ревю. Аз ще имам удоволствието отново да го оформим по този начин, по който и тази вечер сме се събрали. На нас тепърво ни предстоят по-важни срещи, а именно да покажем наученото. Третия модул е професионалния модул, докато във втори модул могат да участват всички, които имат интерес да се научат да правят дрехи, било за себе си, било защо не е за бранд, собствен да си създадат. Третия модул е за професионалисти, дизайнери, които имат интерес и афинитет по-задълбочено да направят своя колекция. Като интересния факт в този трети модул е нашето партньорство и участие с академия, Италианската Fashion и Design Академия, която е позиционирана в Милано. Тя е единствената останала академия, собственост на италианци. Със сигурност на есента, стартирайки планираме този трети курс за професионален дизайн да стартира септември месец и ще бъдат наши специални гости за откриването старта на този модул професионално изработване на колекции, но интересния и ценна възможност, която ще имаме от и това партньорство с така наречената ИВДА, Италианска Fashion и Дизайн Академия, е триседмичните практически курсове, които ще бъдат в Милано и курсистите ще посетят централите на Армани, Фенди, ще работят работят дизайнери на Донателла Версачи и въпрос на престиж и определено любопитство. Аз сондирах мнения, разбира се, с дизайнери, които и практикуват. За тях би било много ценно да влезат в домовете на тези световни брандове. Разбира се, тук завършъка на този обучителен курс ще бъде завършен отново с ревю, представяне на колекция на участниците. И това е в практичен аспект. Практичен, който наистина също спомага както изучаването, но самата пък организация International Fashion Connection е също със мисъл тези курсисти да имат възможността за нови партньорства, нови взаимодействия с бизнес партньори. Много важен момент, който искам да споделя с вас е даването на възможността. Завършилите курсисти в академията, било второ или трето ниво, споделихме, че първо ниво е съвсем така за домашна употреба, но второ и трето ниво курсистите ще имат възможността, тъй като знаем, че всеки един бранд, за него се изискват много ресурси. Да създадеш един бранд, се изискват ресурси по производство, по създаване на социални платформи, сайтове, това са разходи и целта на International Fashion Connection е да подпомогне и в този момент курсистите, които преминат, като им даде възможността да използват своята платформа, за да позиционират и да реализират своите продажби на произведената от тях продукция до момент, в който те успеят да създадат собствени. Разбира се,
това те ще решат в кой момент имат нужда. Но продажба през International Fashion Connection и платформата и каналите, през които ние партнираме и работим, също ще бъде един дар за курсистите, което мисля, че е наистина ценно в истински подадена ръка е, защото увереността, че те ще могат да случат свой бранд в развитие, е убеждението стартово да могат да видят своите продукти продадени, нали, като брандове. Пожелавам го от сърце да достигнат до това уверение, че те го могат и да си създадат собствени брандове. Вие самата сте творец. Преминали сте през пътя на твореца, имате модна къща и в момента давате един летящ старт и възможност на много други творци да се реализират. Разкажете ни малко повече за вашата активност и за вашия път и кое е най-важният съвет, който бихте дали на тези бъдещи творци? Моят съвет ще бъде в практичен аспект в подкрепа. Моя личен бранд Лакарами Ексклузив го създадох със старта на пандемията, защото наистина аз го родих с истинска любов, защото той запълваше моята нужда от приятни емоции по време на една нетипична за целия свят обстановка. И наистина, минавайки по пътя на създаване и на израстване на бранд, за реализиране на продажби, истински практичността, през която съм преминала, ще бъде предадена и увереността ми, че истински ще бъдем полезни на курсистите на академията, именно моя опит, на мой гръб, който бих предала с любов на всички, които имат нужда. Моето усещане е да необходимостта да помагам. Затова съм уверена в успеха на организацията, защото тя е създадена за подкрепа. Това е една иновативна, вдъхновяваща и страхотна идея и ние ви пожелаваме успех. Благодаря много. Благодаря ви, че сте с нас.